Нека да отговорим на вечния въпрос дали има разлика между накрайник за левичари и за десничари. И да, има голяма разлика и сега ще ви споделя какви са. Само за да ги сравним, взимам два еднакви накрайника, руски, с зелена маркировка, за да се види по-добре. Виждате ли, който е с двойна маркировка, зъбчетата му гледат в една посока, а за дясната ръка с една в друга посока. Защото целта на накрайника да загребва материала. Защото ако ги използваме само един, тогава просто няма да загребва. Сега взимам накрайник за левичари. Виждате ли, зъбчета гледат в едната посока и вижте колко плавно се сваля. Работя на ревърс. Това е посоката за сваляне за левичари. След това просто приключвам посоката на форвард и със същия накрайник, който е левичарски, опитвам се да сваля материала. И вижте какво се случва сега. Материала не се сваля толкова бързо, а бих казала, че просто скубе малко взима от горната част на топа. Виждате ли как със същия натиск колко лошо се сваля. Дори се вижда, че самата, преспичка е просто различна. Той не е свалил толкова, колкото свалих по правилния начин. Това е десничарски накрайник, зъбчетата му гледат по-различно, отколкото левичарския. Пробвам първо с дясната ръка. Вижте колко добре сваля материала, тук малко прах и затова малко сложно. Вижте каква плавна черта се получава, много гладка и равномерна. И за това сега ще пробваме с лявата ръка. Сменям посоката на ревърс за левичари. Същите обороти, всичко. Вижте, пак просто го скуби, защото не успява да загребва материала, защото зъбчетата му са в друга посока. Не е нереално да свариш материала, можеш. Аз съм работила по същия начин, но става много бавно и може да пари на клиентите. Пак превключих на форвард и вижте колко добре сваля. Така че, както се вижда, има голяма разлика в това, защото ако използвате десничарски накрайник с лявата ръка, ще свалите много по-бавно, с повече вибрации, може да пари на клиентите и просто дори надрасква по-скоро, а не сваля. И затова, тъй като аз съм левичарка, затова в моя магазин Маникюрна работилница предлагам такива накрайници за левичари, защото аз имам нужда от тях също. Да, те са по-скъпи, защото специално, да кажем, за нас ги произвеждат, защото не всички производители ги правят, тъй като трябва да настроят машините, изливките по специален начин, по друг начин, за да обърнат посоката и затова са доста по-сложни и по-скъпи за произвеждане. Да, за съжаление така, но все пак ни помагат много при работата, защото наистина се забързах много, когато си купих левичарски накрайници, защото свалянето ми отнема сега от 7 до 10 минути, вместо с десничарски накрайник да ми отнема от 20 до 30 минути.